Градска къща в село Правище. А защо градска? Защото ви предлага условията, които би ви дала една къща в града. Като например гараж с зарядна станция за електрически автомобил с покрито паркомясто пред него, външно барбекю с собствен санитарен възел, пелетна камина Херц, а вътре сега ще ви я покажем. Откри спокойствието на село Правище, само на крачка от града, но далеч от шума и напрежението. Идеално място за нов дом, почивка или инвестиция в бъдещето. Първият етаж предлага голям хол с ъглов диван, камина, масивни и дърворезбовани шкафове, изцяло оборудвана кухня, просторна спалня и голяма баня с тоалетна. Всичко, което ти трябва за комфортен живот. Вити стълби водят към 60 квадрата таванско помещение с мансардни прозорци, светло, просторно и с потенциал за всякакви идеи – спалня, офис или зона за хоби. Пространството отвън е създадено за удоволствие и удобство, закрито барбекю, лятна кухня за кулинарни експерименти, идеална за събирания с приятели, семейни уикенди или просто мигове на спокойствие сред природата. В двора разполагате още с нова външна баня с тоалетна и складово помещение от 20 квадрата. Ако имотът ви е харесал, телефона на Сия е в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.